Времето не отмива историята. Всеки опит да бъде зачерква на истината, да бъде представена с чисти дрехи, когато е плувала в кръв, е неуспешен. Историята може да бъде само една. Победителят обаче е този, който има силата да я напише или промени. И той може да бъде човек с болезнена съвест, проплакал спомените на своята цена, платил, за да нанижа робските окови. Българските земи са пропити с историческата кръв на нашите деди, на враговете ни, на всички борили се за свободата на родината. Старата българска столица Търново чувстваме духа на тези българи. Храмовете са онези места, които са доставяли вярата, надеждата и любовта за българския народ. Тук е огънят, който е тласкал народа към победа. Тук са спомените на българското царство. Тук са положени телата на нашите велики владетели. Намираме се на едно от знаковите места във Велико Търново с професор Пламен Павлов в църквата Свети 40 Великомъченици. Здравейте, професоре! Здравейте! Искам да ви попитам, може ли вярата в сакралното да промени хода на българската история? Разбира се, по принцип средновековните хора са много религиозни за разлика от нас и те виждат такива знаци на съдбата, знаци на Господ в много проявления. Същевременно обаче те са и хора като нас. Ние също сме изтъкани от много суеверия, колкото и да не се го признаваме. Така че прагматизма също го има. Просто тези фактори тогава се съчетават по много по-различен начин, отколкото при нас. Много по-осмислено, много по-духовно, с много повече вяра в могъществото на Твореца. И специално тази църква, тя може би е едно така характерно съчетание от една страна на интелектуалното начало при българските владетели, от друга страна на това духовно начало. Когато Иван Асен II изгражда Свети 40 мъченици, той го прави във връзка с битката при Клокотница или по-скоро тогава църквата придобива окончателния си вид и той там тържествено заявява, че с помощта на Светите 40 севастийски великомъченици е постигнал най-великата победа в историята на Второто българско царство, победата над епирския деспот и солунски император Теодор Комнин. Когато я изгражда, той всъщност отправя едно послание, в което влага много, ако щете, дори и мистика. Тук не случайно са събирани колони римски, от друга страна има колони от Плиска. Имаме го надписа на Канас Юбигио Мъртак, който е бил от неговата гробница, може би там, където е днес Демир Баба Теке с Буряново, някъде там е била гробницата на Мъртак, поне това е една от най-правдоподобните хипотези. Също така има елементи от Преслав, т.е. от една страна той изграждал мемориал на себе си и на своята фамилия, от друга страна изграждал един паметник на българската държавност. Изобщо при първите асеневци, при Петър Асен, Калоян, Борил, Иван Асен II, не случайно слагаме Борил, тъй като той не би трябвало да бъде отричан. Той е един сравнително така добре управлявал български цар, независимо, че Иван Асен II го е победил и го е свалил, но при първите асеневци много, много силна така е линията да се показва, че царството със столица Търново не е някаква нова държава, че това е същата държава, която българите имат от векове. И затова тук са пренасени такива символични и сакрални знаци. Кои са те в този храм? Това са на първо място, така като най-стара, една колона на Кан Крум. Тя не е толкова известна, нали, няма такъв голям надпис. Там просто е написано името на крепостта до Досток. От там е донесена, така ли? Да, тя е донесена от там. Тя е донесена, всъщност тук е донесена от Плиска. Ние знаем, че Крум, независимо, че не е бил християнин, е бил един човек с така подчертан вкус и към историята, и към културата, и че той пренасял статуи, колони, и в Плиска е имало цяла алея на бойната слава, както бихме казали сега, колкото и да е клише. И там имаме запазени сега няколко десетки такива колони, на които са написани имената на превзети от Крум градове, на важни битки. И една от тези колони Иван Асен II съвсем съзнателно е донесъл тук, за да покаже, че българската история е един непрекъснат процес. Независимо, че Омуртак е езически владетел, както и Крум, примерно техните надписи започват с кръстен знак. Кръстният знак е знак на истината, тъй като в Първото българско царство е имало така известно християнско влияние. То не случайно се е стигнало и до нашата ориентация към християнската цивилизация. И вече, разбира се, най-известният надпис е на Иван Асен II. Той е посветен именно на победата при Клокотница, именно там той се уповава на светите 40 севастийски мъченици. Ако трябва така просто за публиката да кажа две думи повече, мъчениците от Севастия са един елитен военен отряд.
Значи по това време, вече в началото, в 3 век, нали, в 4 началото, християнството е проникнало дори в римската войска, и то в елитните части. И фактически тук става дума за светци войните, че този култ на 40-те мъченици от Севастия е бил популярен и в Самуилова България. Да речем, един от кафханите на Самуилова България носи името Мелитон, на най-младия от мъчениците, специално така упоменат в тяхното житие. Общо взето този култ е много силен и в Византия, и в България си е чисто военен култ. Така че има и друго послание, че изграждайки тази църква, той все пак показва и мощта на българската държава като военна сила, като политическо и международно влияние. А що се отнася до връзките и знаците на съдбата, нека да припомним, че самото въстание на Петър Ясен започва с небесната закрила на св. Димитър Солунски. Но как са изглеждали нашите деди? Отидохме в мултимедийния посетителски център Царевград Търнов, известен като Восъчния музей, за да се потопим в отминалите векове. Тук конкретно на трона е седнал Иван Асен II, известен като много мъдър владетел. Той е бил отличен военачалник, също така много умел дипломат. Предпочитал е да залага на мирни стратегии, като сключване на мирни договори, династични бракове. До него е седнала втората му съпруга Анна Мария Арпад. Тя е била унгарска принцеса, която е обичала да дарява средства за строеж на църкви и манастири. Иначе този цар е бил женен общо 3 пъти, с което е рекордьор за Второ българско царство. Символите на властта, това са тронът, короната, скиптърът на царя, дрехата. Дрехата се нарича багреница заради червения цвят. Едно време той е бил много труден за добиване и носенето му се е считало за знак на престиж. В цялото царство само и единствено царят и неговото семейство са имали правото да носят багреници и червени ботуши. А има ли символ с кръвта, тази багреница? Да, това също. Но освен това, както казах, и е бил много скъп цвят. Добивал се от специални охлюви, които се стривали. Много интересно. Да, също така интересна е короната. На пръв поглед скъпоценните камъни са разпръснати хаотично. Няма определена символика, но всъщност задължително централно място трябва да взема точно червен рубин, който да символизира кръвта Христова. А тези перлени висулки отстрани, те пък символизират сълзите на Богородица за разпнатия ти син. Освен това, има още един символ на властта, който на пръв поглед не се забелязва, но е страшно интересен. Погледнете, в скута на царя има една малка турбичка. Това е акакия. Как смятате вие? Какво може да си крие царят в тази турбичка? Това е интересен въпрос. Какво може да крие? Може пари да крие, може някакъв символ вътре да крие, кесия, имане, богатство. Разбира се, крие имане, крие богатство, обаче крие най-голямото богатство, а именно земя. Най-обикновена земна пръст. Не само родна пръст, пръста на земята, на която той е господар, но също така тази малка турбичка напомня на владетеля Мементо Мори, помни, че си смъртен. Въпреки огромната власт, която разполага царя, той не бива да се самозабравя, възвеличава. Той трябва да помни, че той е обикновен човек в крайна сметка, трябва да помни, че трябва да бъде милостив към своите поданици и да уважава църквата в лицето на патриарха. Ето тук е показан и патриарх Йоаким I. А иначе, конкретно, представената ситуация тук е аудиенция с чужестранен пратеник. Ето го пратеникът, той носи важна вест. По време на такива аудиенции в тронната зала присъстват не само царят и пратеникът, но освен това трябва да присъстват и царицата, патриарха, ето там в края се вижда, и членове на Болярския съвет. Тук сме представили 2 от членовете на Болярския съвет. По-възрастният е великият логотет, нещо като министър-председателя днес, а до него е представен великият воевода, който е бил, така се каже, министърът на войната и отбраната. Thank you.
това е Велика Лавра, т.е. един голям манастир, така че има много челници, имаме различни светци. Тук ние се намираме в едно място, което е мавзолейна. Било е построено, значи тази част е построена вече в 14 век. Първоначалната църква е била само до вратата, нали, до тази стена. И тук вече са погребвани игумените на манастира, те са имали много голям статут. Тук виждаме горната сцена на свети пророк Илия, долу виждаме светителски фигури, както знаете, пък има от другата страна на тази стена един Мецесослов, където са запазени части от календара с изображение на мъченици. За съжаление, повечето запазени стенописни фрагменти са от 14 век. Тук се вижда вече така влиянието на исихаското изкуство. Да, на така наречения палеологов стил, вероятно от времето на Иван Александър. Или някъде там. То времето на Иван Александър е достатъчно така 4 десетилетия. Разбира се, има отделни фрагменти от по-ранната стенопис, която е от времето на Иван Асен II, но тя е в други части на храма и днес я няма тук експонирана, тъй като храма беше наводняван от река Янта. Трябва да се приведе в максимално добър вид, за да не се рушат тези стенописи. Мисълта ми е, че той целият е бил покрит с великолепни стенописи, но тъй като е превърнат в джамия, тогава те са били замазани, унищожени и това, което се е съхранило, макар и много малко, говори за изключителната така интелектуална и духовна мощ на творците от Търновската художествена школа. Когато храма е бил превърнат в джамия, това е станало някъде най-вероятно в края на 17 век, над гроба на Иван Асен било построено минаре. Великият цар усетил някаква тежест, така ирационално, и така ядосан от това, което се случва, минарето падало. Много често минарето падало. И тогава фактически българите виждали в това знак, че нашия средновековен владетел, този държавник, който е владетел на една велика сила, на една от великите сили в тогавашна Европа, не може да търпи чуждото робство и че това рано или късно ще доведе до възобновяване на българската държава. Когато бяха правени разкопки тук и бяха демонтирани остатъците от минарето, за съжаление там не се намери гроб на Иван Асен II. Самия Иван Асен II явно е бил погребан в някои от тези гробници, които виждаме и сега. След падането на Велико Търново под османско робство в църквата Свети Петър и Павел е преместена българската патриаршия. Там около 2 години служил последният български патриарх Евтимий. В нея виждаме руините на тайната библиотека, превърнала се в дом на българската книжнина. В нас се намира библиотеката на патриарх Евтимий. Кога тази библиотека се разбира, че там е заровена книжнината му и какво се случва с книгите след това? Или поне това, което е останало от някогашната библиотека или убежище на български ръкописи. Патриарх Евтимий, слизайки прогонен от своята патриаршеска катедрала Възнесение Господно или Свети Спас от Царевец, така приютява и себе си и патриаршата в този храм. И това не е случайно. Храма виждаме, че е един от най-старите в Търново, построен още от цар Калоян, даряван от Иван Асен II от съпругата му Ана Мария, която го превръща в манастир. Така че тук за известно време, за около 2 години, е центъра на българската патриаршия, преди Евтимий да бъде заточен. И тук по негова повеля се зазиждат най-ценните книги на Търновската патриаршеска библиотека. Те оцеляват до 30-те години на 19 век или може би някъде до може би 10-тина години по-късно, тъй като има известни спорове при кой митрополит е станало, но обикновено тогавашните българи, включително такива информирани хора като народния учител и поет и писател Петко Рачов Славейков твърдят, че това е станало при Иларион Крицки. Прави се някакъв ремонт тогава на тази галерия. Тук първоначално библиотеката е на място, фактически в един параклис към църквата. После се развива тази галерия, която допълнително така разширява пространството на храма и при някакъв ремонт се вижда, че там има книги. Това достига до ушите на митрополита и той заповядва книгите да бъдат изгорени. Има предание, че когато са горени книгите, един монах все пак изнасял някой от тях и ги хвърлял през оградата и оттам после през църковния зид, нали, след това ги събил и ги скрил под една скала.
Тази скала обаче е била взревена някъде през средата на 20 век, така че и да е имало някакви остатъци от тези книги, за съжаление днес всичко е унищожено. Няма шанс някъде нещо да се открие. Някакъв теоретичен шанс има, тъй като подобни предания има за църквата в село Беляковец, съвсем близо до Търново, в Килифаревския манастир. Правени са опити да бъдат търсени, но нищо не е откривано. Какви тайни още крие църквата Свети Петър и Павел? Тази колона има един тайнствен графит, така много тънък, той много трудно се вижда, освен ако няма специално осветление. И там се казва, представи се патриарх Висарион на септември 21 ден. Сега, този надпис беше публикуван за първи път от професор Йордан Андреев, после от професор Николай Овчаров. И тук вече странен е този патриарх Висарион. Него го няма в синодика на патриаршията, обаче има негов печат, който е много добре запазен. Така че от тук се допуска, че този патриарх вероятно е бил от така някакъв униатски настроен за уния с църквата и то още през 13 век. Че може би той е наследника на архиепископ Василий или пък че е да речем в 1246 година след Йоаким I. Но ето виждаме явно, че в след смъртта на Висарион е имало някаква забрана за паметта за него. И затова някакъв от неговите хора, някой от неговите верни привърженици, все пак е издраскал един надпис да се знае, че е имало такъв патриарх. Много загадки има в тази църква, и не само в нея, въобще и в Велико Търново, пък и в цялата ни история. Вечер, щом падне мрака и светлината озари нощното небе, българският дух е излизал на свобода. Обикалял е тайно с факела на светлината и е разпръсвал надеждата, че България ще бъде свободна. Хората чувствали този български дух, който им говорил, че свободата е близо. Те вярвали безусловно на Бога, на знаците, които им спускал от Царството Небесно. От уста на уста са родили предания и легенди за български царе и царици, за символи на светлото бъдеще, за извора на успеха, за възхода от падението и за надеждата, изгряла над черния небосвод. Вероятно имало много повече легенди от тези, които са достигнали до нас, но несъмнено най-така енигматичната, ако се изразим малко по-претенциозно, най-тайнствената и с така най-голяма доза мистика е тази за девойката в бяло или за жената в олтара. Тя е в различни варианти записвана най-вече в 19 век, но очевидно е много древна. Тази легенда казва, че в тъмни нощи, особено преди великденските празници, се появява един светъл дух, една жена облечена в бяло, някаква българска църкиня, която минава и почва да пали кандилата в самия храм, които също се появяват някак тогава, по това време храма е джамия. И че самите турци умират от страх, когато виждат това явление. И след това тя тихо се скрива отново в олтара или според някои варианти на легендата някъде от водите на Янта и пак там се прибира. Има е тази легенда и в друг вариант, че всъщност, когато града падал под ударите на османските орди, в църквата се извършвала сватба и фактически сега тази легенда явно е този вариант е по-късен, така по-фолклорен, но също е много интересен. Напиращите завоеватели на практика стигнали до храма, тогава сватбарите излезли, въоръжили се и те се били с тях, но загинали. И останала само невестата, която се скрила в олтара, независимо, че жена не бива да влиза в олтара, нали, по традиция. Когато плячкосвали храма, турците не я забелязали и тя така останала там и там си отишла от този свят. Обаче нейният неспокоен дух, нали, се появявал и гласовете се чували, и гласовете на загиналите, които казвали, че още не е дошло времето, но ще дойде на свободата. Така че ето, примерно, тази легенда в различни варианти, тя също е била известна и на Иван Вазов, и на Петко Славейков. Тя е много наистина магическа, защото виждаме един безплътен образ на една красавица, на една средновековна българска принцеса или църкиня, която пази завета на своя народ, пази светостта на мястото и това в душите на поробените българи е било една надежда и за бъдещето. Нали, несъмнено едно упование за бъдещето. Шишмановото дърво истина ли е или просто легенда? Легенда е, разбира се, но много красива легенда, една от най-така пленителните легенди.
Както знаем, в тази легенда, тя също е записана в така известни варианти, но основната линия на разказа е следната. Иван Шишман се бори с османските турци, но вижда, че нещата са неспасяеми и напуска града. На излизане от него, той било в някаква тъмна нощ, той забожда една факла или главня, която вече догаряла в земята и отчаяно казва, когато тази главня се разлисти като дърво, тогава ще се освободи българското царство. Това е станало според тези легенди някъде на хълма Царевец. Но още в 19 век легендата е била много популярна, но дървото никой не е можел да каже кое е точно, къде е точно, но е имало... Хората са вярвали в нея. Но са вярвали в него. И наистина в един момент така черна главня почва да се разлиства, от нея издаства дърво и българите, нашите прадеди, гледайки го, са казвали, ето идва свободата. Има още една легенда, свързана с Царевец. На най-високата част, там където днес е възстановената патриаршеска църква, Възнесение Христово, по предание била закопана камбаната на българската църква. Времето около Априлското въстание се чувал някакъв непонятен звън. Че тази камбана е един вид, тя звъняла или по-тържествено, или по-така меланхолично, но един вид древната българска памет по някакъв начин отеквала с драмата на българския народ. И вече когато започнала руско-турската война, тази камбана прокантяла така, че да даде знак, че свободата идва. Сега, разбира се, това също е една красива легенда, но тя показва, че нашите предци не са били хора, които лесно се отчаяват. Дори в най-тежките периоди те са имали вяра в Бога, вяра в бъдещето, вяра в България. Сега на нас може това да не звучи патетично, но те са вярвали в тези неща и не случайно само за няколко десетилетия след освобождението ние се превръщаме в една европейска държава. Нещо, което днес ни е трудно да го повярваме, но това е факт. Тези легенди са се допълвали с реалните събития. Има още една легенда, която е по-скоро като народна песен за вдовицата Мара и за нейния син Стоян. Става дума за един опит пак да се освободи България в 1700-та година. Когато се разгледат документите от тази епоха, нямаме данни за Стояни, за неговата майка вдовица, но пък имаме данни за повишена хайдушка активност и за някакви опити наистина да се вдигне въстание. Така че много често в тези легенди, предания, народни песни има истина. Същото може да се каже и за легендите за смъртта на цар Иван Шишман. Ние днес знаем така категорично, че цар Иван Шишман е бил заловен с измама от султан Баязид и екзекутиран край Никопол на 3 юни 1395 година. Обаче народната памет търси неговия гроб в Софийското поле, там където той води своята войска за българско име и за Христова вяра. И това не е случайно. Наистина, както описват и османските хронисти, пък и пътешественици по-късно време, там са водени големи битки. Около Самоков, около Ихтиман. Не случайно там и до днес се говори за Шишманови кладенчета. Разни хора от различни поколения, понякога примитивни, понякога още по-примитивни, търсят царската хазна, но така или иначе Иван Шишман е присъствал в района на днешната ни столица София. Поне това личи от неговите грамоти, от неговата връзка и с Рилския, и с Дагалевския манастир, така че в легендите винаги има нещо вярно. А тук конкретно е представена коронацията на цар Каоян от папският пратеник кардинал Лъв. Тази коронация се счита за най-великата дипломатична победа на цар Каоян. До нея пътят е бил доста дълъг и трънлив. След коронацията на Каоян за български цар, след смъртта на неговите брати Асен и Петър, пред него стои задачата да получи международно признание на своята царска титла. Такова той може да получи от Константинопол, но по това време отношенията ни не са били особено топли, така че Каоян започва преговори не с кой да е, а с най-заклетия противник на Константинопол, а именно с Ватикана. Тогава папа Инокентий III, преговорите продължават около 5 години в по-интензивната им част, като в продължение на тези 5 години Каоян проявява отличните си дипломатични умения, даже си позволява и да упражни лек натиск над папата, за да получи по-скоро признание на своето право да бъде владетел на българите. Той държи планета, така се нарича тази златна сфера, като тя е по-характерна за римокатолическия свят. Отгоре е изобразен кръстът,
като символ на господството, на християнството, на света. И освен това, Х и Р означава Христос. Това е символиката. Това ли е гробът на цар Калоян? Има учени и археолози, и историци, които смятат, че това действително е гроб на цар Калоян. И аз мисля, че тази теза, в крайна сметка, има много голяма степен на, така, на правдоподобност. Има обаче и други специалисти, които смятат, че става дума за друг виден съновник на държавата с името Калоян. Името Калоян е било така сравнително популярно, благодарение на цар Калоян, но в крайна сметка аз мисля, че отново тук така, преклонението на днешните българи осмисля това място, пък и там има много доводи в полза на това, че е цар Калоян. Така че интереса към историята се засилва според мене. Разбира се, това не може да стане автоматично и с магическа пръчка, тъй като нали, изискват се така много, още много промени в учебното съдържание на учебниците и в начина на представяне, но виждаме, че и музейното дело се развива и изобщо, без да бъда така някакъв прекален оптимист, мисля, че за разлика от много мои колеги, които са по-големи скептици от мене, по една или друга причина имам досег с много повече хора от тях. Ето, включително и с вас. В момента говорим, виждаме, че и медиите се интересуват много повече от това. Мисля, че без да е самоцел, нали, тази тенденция по един естествен, по един културен и осмислен национален начин се утвърждава. В Търново легендите и днес не са забравени. Пренасени така, както по време на робството, те живеят в домовете на хората. Българският дух и днес умислено броди нощем. Той се издига безплътен сред небесата и озарява съзнанието на своите. Той е част от нас и ние от него.